Повече от половин век православните християни от село Дрянковец милеят да влязат в църква, да запалят свещи и да се помолят за здраве. Това е единственото село в община Айтос, в което църква липсва. В миналото там е имало храм Свето Рождество Богородично, но по разпореждане на комунистическата власт е бил съборен. От него са останали само оградата и част от основите. За историята на храма разказва ставрофорен иконом Румил Негозов. На това место, в това село е съществувал един от най-прекрасните храмове на територията на тогавашната Айтоска околия в чест на Рождество Богородично. В началото, по-скоро в средата на миналия век, в средата на 60-те години, по една независеща от нас причина в онова време, храмът е бил разрушен. След 15 годишна битка църковното настоятелство най-после получава безвъзмездно имот от община Айтос за градеж на храм с площ 270 квадратни метра. Очаква се строителството да започне до края на април. Аз лично съм много доволен от това, което се случва, по простата причина, че имаме възможността нашите съвременници, ние, които живеем в това време, да поправяме една нелепа грешка, която се е случила в миналото, и дай Боже това да остане така един спомен за децата ни. Преди 8 години служители от военноморските сили даряват камбана за християните в селото. И така на личния състав подариха една камбана на един български военен кораб, който излезе от употреба миночистач. Сигурно сега е и времето да благодаря на телевизия Скач, защото те бяха и идните от благодетелите за построяването на този храм в лицето на господин Валери Симонов. Отец Ромил има предвид храма в село Пирне, където подобно на Дрянковец дълго време не е имало църква. Лидерът на Национален фронт за спасение на България Валери Симеонов многократно е помагал за изграждането на православните храмове в Бургаска област. Припомняме, че с лични пари и със средства на телевизия Скат и партия НФСБ бе изграден храм Свети Георги Победоносец в квартал Победа в Бургас.